Балова шума, история, величие и забрава. През лятото на 1944 година в местността Балова шума, близо до село Гаврил Геново, героично загиват 3, според други източници 9 партизани от отряд Христо Михайлов. На мястото на трагедията през 1969 година започва строежът на грандиозен мемориал, официално открит през 1970 година. Той е посветен не само на падналите партизани, но и на 3 знакови въстания от българската история: Чипровското, 1688, Септемврийското, 1923 и Деветосептемврийското, 1944. Основният елемент на комплекса е внушителен обелиск във формата на цевна пушка, наричан от местните «пушката». Вътре се намира ритуална зала с сърп и чук, барелев и безсмъртните думи на Христо Ботев. Тос, който падне в бой за свобода, той не умира. Композицията се допълва от фигури на партизани, камера за вечен огън и постаменти с героични стихове. В архитектурата дори са вплетени християнски кръстове, скрити в сенките на монумента. По време на социализма Балова шума е била символ на паметта и величието. Днес обаче комплексът е оставен на разруха, обрасъл с храсти и треви, с изпочупени плочи и липсващи скулптури. Обелискът е дом за прилепи, а от една от фигурите на партизаните е останала единствена обувка. Някога поддържаните алеи, осветление и ритуална атмосфера вече са само далечен спомен. Балова шума – място, където историята шепне, но мълчанието на настоящето е още по-силно.